Здравейте, приятели! И ето, че дойде момента за следващия подкаст, който днес ще направим. На гости днес ще ми бъде една девойка от народа. Нали, както съм казал и друг път. Защо от народа? Защото хората от народа няма кой да ги покани да си поговорят, да си кажат своето мнение, а те също са хора. Така съм решил и занапред в моите подкасти да гости да ми бъдат основно хора от народа, не някой с от голямата работа, деца вика, с самочувствие до небето и т.н. Да се чудиш, деца вика, какви въпроси да му зададеш, пък и не знаеш какви въпроси и какви отговори да очакваш, нали? Така че моите гости ще бъдат хора от народа, искаме да чуем и тяхното мнение, и тяхната позиция по някои теми. И така, мой гост днес е, както казахме, една девойка от народа, която е и млада майка, която се умява в това сложно време да гледа своя прекрасен син и да следва висше в град Габрово, мисля, че беше. И така, нека да поканя Миглена или накратко Меги. Меги, заповядай. Здравейте. Заповядай. Благодаря. Разполагай си да пием по едно ароматно кафенце и да си поговорим по така нормални въпроси от живота. Как си? Добре съм, първо да те питам. Си? И аз съм добре, навънка малко валеше, ти като идваш и валеше или как беше? Да, времето днеска е лошо, да. Но какво да се прави? Да, няма какво да се прави, след като си ми обещала да дойдеш на подкаст, трябва да си удариш на обещанието. Така, Меги, ти беше моя клиентка във фитнеса месеци наред. Искам да те попитам, харесваш ли ти да спортуваш и би ли предпочела този вид разтоварване като един вид като приоритет, смисъл като... Мисълта ми е, примерно, дали ще отидеш на кафенци или ще дойдеш в фитнеса, кое би избрала? Би ли избрала фитнеса и защо, да кажем? Какво ти даде той по време на посещенията ти в фитнеса? Фитнесът е хубаво нещо. Харесваме зареждате с енергия. Зареждаме с енергия. Чувствам се по-добре, енергична, както казах. И наистина е хубаво и за здравето, и за всичко като цяло. Да. Иначе като идваше да тренираш, забеляза ли някаква промяна в твоята фигура? Защото аз лично смятам, че ти успя за този период, който идваше да ослабнеш едно 7-8 килограма, доста така са втали, придоби една доста по-спортна фигура. Забеляза ли го и ти? Да, Серж, наистина го забелязах. Относно, както винаги, по дрехите се забелязва повече. Дрехи, които не ми ставаха, вече почнаха да ми стават, да се чувствам по-добре, като се погледна в огледалото, се чувствам хубава и красива млада. Като модел, като манекен. Браво! Ти си млада. Млада съм. На колко години си, извиняй? На 21 години съм. 21 години, да. Времето е пред мен. Браво, да, точно така е, да. Да, с фитнеса наистина е хубаво нещо за млади хора, като жизненост, да спортуват, да се раздвижат, да се развиваме всичко по-добре. Усети ли, примерно, усещала ли си, че след тренировка човек се чувства малко повече така зареден с енергия и някак си му е по-леко цялостно на организма и на психиката и като цяло въобще? Усещи ли? Да, усещам наистина. След тренировка
все едно, че си дошъл да се отпуснеш по някакъв начин. Да разтовариш, да. Да разтовариш и след фитнес си чувстваш по-енергичен и да. Като цяло, да. Искаш да кажеш, да си се чувствала много по-добре. Да. Аз само да добавя, че нали, като фитнес инструктор, както и в дебелите книги по фитнес пише, че фитнеса влияе положително в няколко аспекта, нали, не само на физиката, в смисъл променя към положително, но има благоприятно и влияние върху умственото разтоварване. И, например, през годините мои клиенти говорят, са ме питали, нали, се чувствам много напрегнат и т.н. Какво да взема, човече, има едни червени хапченца, малки такива, да взема ли да малко да съм по-спокоен. И аз винаги съм казал най-добрият хап, антистрес хап, това е фитнеса. Фитнеса, понеже нали, той цялостно на физика, на психика, чрез подобряване на кръвообращението влияе по-добре на цялостно на организма. Така, Меги, исках да те попитам, ти, примерно, имаш ли други твои познати приятелки, които също да ходят да тренират, също да спортуват? Да, имам наистина много са. Даже имам една моя приятелка, която не е спирала да спортува, поддържа си форма, всичко наистина си спортува хубаво. Да, се спортува и изглежда все по-добре. Да, и изглежда все по-добре. Да. Меги, аз имам още някои други въпроси, примерно ти нещо искаш ли да ме питаш на тема фитнес, нещо, което тебе да те вълнува да... Да, сега ще имам въпрос към теб. Кажи, виж как съм усетила, че искаш нещо да ме питаш, да? За тези години имал си зала. Да, през годините държах зала горе в младежкия дом в град Казанлък, да. Да, заслужавало ли си е? Дали се е заслужавало, да, разбирам въпросите, наистина актуален въпрос е. Дали се е заслужавало, все пак когато човек държи зала, аз 19 години нали, съм работил на тази зала, съм е държал, все пак работата с клиенти, на този да угодиш, на оня да угодиш, единия иска да ослабне, другия иска да напълни, третия вика, човече не става, се отказвам вече това. Наистина не е лесно. Не е лесно, но все пак тези, които са ми имали доверие, нали, като възприятие, като правилно изпълнение на упражненията, правилно изпълнение на програмите, на хранителни режими, които са им правили, които са ми са доверили, резултата, който съм виждал в тяхната физика като цяло, това наистина ме е вдъхновявало да продължавам година и така нататък. И днес, както се казва, все още ги среща мои клиенти по улицата, но този, който се тренира е с така стегнато тяло, изправена осанка, с едно самочувствие, защото когато човек има хубаво тяло, той има и самочувствие. Как мислиш ти? Да, съгласна съм с теб. Сеш, наистина допринася някакво самочувствие в един човек и е по-добре да се спортува. И е по-добре да се спортува, защото и енергично, разтоварва се човек. Да, така е. И си добавяш някакво самочувствие за себе си. Да, точно така, защото друго си сега да обличеш, както ти си млада момиче, обличеш някои талени дрежки и нататък, нали, самочувствие, друго си, не, примерно, нали, някои са дебели тякета и така нататък. Добре, нещо в личен план да ти питам, твоя син, Мати мисля, че се казваше, на колко годинки стана на... На една годинка... Кажи ми нещо за него. На една годинка стана, наскоро правихме кръщине, благодарение на твоите фотографски умения. Успя да ни помогнеш да запаметим този хубав момент. Да, вие ме бяхте поканили като фотограф да му направим кръщението и да направим хубавите снимки. Много благодарим. Моля, радвам се, че се хареса. Здрав! Браво! Иначе, как се умяваш така да ги съчетаеш
твоите задължения като майка, като домакиня и като следване. Съумяваш ли да работиш ли сега някъде? Мисля, че не ти е много лесно. Ами за сега съм в майчинство, почивка съм. Да. Благодарение на моите родители всичко става по-лесно, за което им благодаря. Да. С който каквото може помага. Университета вече съм последна година, ще завършвам, идват изпити, защити и така нататък. Успявам благодарение на тях. Да, благодарение на твоите родители ти успяваш да се справиш с всички нали, така, житейски трудности и ангажименти, които ти предстоят. И така, Меги, да продължим с следващия въпрос. Доколкото разбрах, ти си и имаш шофьорска книжка. Да, как до следването сама ли ходиш с колата или? Да, всеки път трябва да ходя сама с колата до Габрово. По завоите не се ли притесняваш? Ами има моменти наистина, когато е по-натоварено, си има едно малко притеснение, дали можеш да стигнеш на време. И сега е зимата, както идва, се очаква на влошаване на времето. Трябва да си по-внимателен по този път, смисъл. Да. Ти с мати не рискуваш да ходиш, нали? Оставям го вкъщи да си го гледат, отивам си спокойно на университет и се прибирам, защото няма как. Как е учението? Има ли напрежение? Лесна ли ти? Каква специалност си ти? Специалност мехатроника съм в факултет машиностроение. Да. След това къде е в Арсенал ли мислиш да? Ами, живот и здраве, може и там да отида, зависи как ще протекат нещата. Да. Защото в момента е малко трудно да се намери да се намери такава по тази специалност. По тази специалност, но живот и здраве. Живот и здраве, да. Аз ти пожелавам всичко да е както трябва, да е наред с учението, да си вземеш всичките изпити, държавния изпит и с пълно отличие, да ги развиеш от всякъде. Ти нещо искаш ли да ме попиташ, някакъв въпрос ти да ми зададеш? Да, Серж, видях в интернет случайно, че провеждаш курсове по масажни... По масаж, класически масаж. И би ли ми разказа малко по темата, как се процедират тези курсове и така нататък? Да, вярно е това. От няколко години, вече над 10 години, провеждам и курсове по класически масаж и спа терапии. И спа термални терапии. Какво друго да кажа? Значи това е един вид занаят. Удостоверенията, които издаваме, аз съм към професионален учебен център в град Пловдив. Удостоверенията, които се издават, с тях можеш да започнеш във всяко едно спа студио, можеш да започнеш работа, както и да си отвориш свой собствен бизнес. Но мисля, че класическият масаж е една много добра основа, една много добра база, която човек е добре да има такива познания като работни техники, като масажни похвати, защото както ти като майка можеш да ги прилагаш на своя син, на своите родители. Сега особено както зимата хората имат много плекситни възпаления, болки в кръста и така нататък. Класическият масаж е много добър вариант в това отношение. Човек дори и сам да си помогне, отделно, че възможността да работиш с клиенти и парички да изкараш, и пари да изкараш, това не е малко. Колко време са тези курсови? Как се провеждат? Да, значи продължителността на курса е един месец. Един месец цената все още е 1000 лева, примерно да се каже. 1000 лева е цената на този курс. Един месец е по няколко часа на ден работим.
И така, теорията и практиката ги движим успоредно. Но за мен е добър вариант човек и в тази област, дори така само за хоби, за лично ползване, дори да изкара един такъв професионален курс, мисля, че пак е добре. Ти може би се замисля за след време или? Да, сега наистина се замислям. Много добре. Практично е. Практично е, да, и мисля, че имам тази способност за масаж и бих искала да си го развия. Да си доусъвършенстваш познанията в тази област. Много добре. Значи като завършиш висшето, като го завършиш с отличие, ще те чакам и можем да изкараме този курс без никакъв проблем. А другото, което исках да кажа, че от учебния център издаваме и втори документ с превод на английски. Това е една така книжка с дебела подвързия. От едната страна документа е на български, от другата страна е преведен на английски и можеш в Европейския съюз с този документ да се работиш абсолютно без проблем. Това не е малко, нали? Ти като млада жена можеш след време да решиш в някоя страна да отидеш и да работиш. Да, така е наистина и финансово, и като хоби наистина е много добро. Да, добър вариант е. Занимание и професия, и за в чужбина също ще се изкарат хубави доходи, според мен. Да. Примерно, Меги, искам още нещо да ти попитам. Ти като млад човек успяваш ли, остава ли ти време така с приятели да излезете, да отидете някъде на разходка, да отидете в някое заведение или по-точно в нашия град Казанлък, има ли така достатъчни заведения, нощни барове или пък барчета, които да ви устроят, или ходите и по другите градове си правите разходки? Разбира се, в Казанлък си има нощни заведения, има си дискотеки, ходим си, забавляваме се. Разбира се, вече тук са по-малко нощните клубове и предпочитаме да отидем или в Пловдив, или в Стара Загора, хем да разнообразим и хем да се позабавляваме малко повече. Защото тук вече, като ходиш постоянно на един и същи клуб, то ти омръзва и ти става... Хората са едни и същи. Хората са едни и същи, всичко едно и също и просто ти... Сега да те попитам един въпрос към теб, ако може. Да, може, питай, да се притесняй. Видях, че си диджей. Ходиш по мероприятия и така нататък. Ще разкажеш нещо повече по тази тема? Как хубаво ли ти действа самата атмосфера? Как ми въздейства? Работа като диджей. Дали има сходство с фитнеса? Дали ти доставя... Въпросът е много актуален, Меги. Да, наистина от вече 5-та година ходя и работя и като диджей. Наистина, да. Работата като диджей наистина ми доставя удоволствие. И въздействието на музиката, въздействието на самата установка, работа с клиенти, това, което виждам в очите на доволните клиенти, нали, като цяло, как се кефят, как танцуват, как успяваме леко да ги разчувствам така с някои балади, нали, но наистина това разтоварва и ме зарежда, въпреки че се е налагало да оставаме и до по-ранни зори, нали, ходя по части купони, по балове, по сватби ходя, нали, по кръшнията, по юбилеи и навсякъде, където има нужда от диджей, нали, въпреки че се натоварваме, не е много лесна работа. Все пак, нали, трябва да угодиш, да кажем, 100 човека срещу тебе, да им пуснеш музиката, която те искат, но това се е един вид и разтоварване. Така че да, харесваме. И така, и сега наближават коледните банкети, Нова година, вече имам записани няколко участия и така пак ще разтоварям по Нова година, пак ще разтоваряме с музика с участие и така. От колко време си в диджейство, смисъл като професия? Да, вече пета година ще стане.
Пета година. Почти 5 години, да, се занимавам професионално с платени участия, апаратурата ми е добра и така. Винаги е важна апаратурата, в смисъл като звук, като всичко, наистина. Да. Както е казано, дюзена прави майстора, деца вика. И така. Ами, поговорим си с тази млада девойка, с тази млада майка и аз искам да и благодаря на Меги за това, че прие моята покана да участва. Надявам се, че ти е харесало, имало е за какво да дойдеш, да си поговорим така за някои, нали, общи неща. Аз искам да ти благодаря за участието. И аз благодаря много, Серж, че се видяхме, поговорихме си. Да, и на нашите зрители, приятели, дайте по един лайк, ако вече не сте го направили за канала, както се казва, да повдигнем алгоритъма и очаквайте, или се абонирайте, нали, за канала и в бъдеще очаквайте още нови видеа и до нови срещи.